Нека да се помолим за сестра Светла, болна от лупус. Бог да я изцери, успокои и нареди да се поправят проблемите й. Но нека всичко да стане според неговата воля. Ще се молим и за нея. Сестра Розалия, тук ли си? Тук е, да. Съжалявам, забравих си Библията, в която е изписъка за болните. Сестра по памет сега, сестра Бойка Голямата, предлага на ней на братовчетка мъжа Зарко, се казва, е болен от някакъв нов, съвсем току-що открит от науката рак, който поразява сърцето и там и другите органи. С разсеки, Зарко се казва, да се молим за него. Ние се молим, ама ние го знаем, вярва ли, не вярва ли, и той ходи на православна църква и други болни. И сега ние се молим, църквата се моли за тия болни, а дали са изповядали, дали са се покаяли и се товарим. И може би за това Господ е направи сега един чудо, извикаме набързо и аз забравих Библията, забравих и списъка там. И затова се молиме за тия, които са тук и за тия, които си спомним. За такива хора, за Зарко ще се молиме според нуждата, която предлага, и за други някои брата и сестри. Знаете, тая вече ще имаме Господна, ще поговорим за Господната трапеза, а сега да се изправиме и да започнем с молитва. Благодарим Ти, Господи, че ни събра и тази вечер на събрание да ни видиш, да Те усетим. Ние вярваме, че Ти си дошъл да изпълни Твоето обещание, където двама и трима събрани в Твоето име и Ти си там. И затова ние сега изповядваме и вярваме, че сме събрани в името на Господ Исус Христос. Събрани сме да четеме, да разсъждаваме, да вярваме на Неговото Евангелие, на благата вест, която дойде на земята и която се отнася за всички човеци, които повярват, че няма смърт, че има преминаване. Че тия, които повярват Господ Исус Христос, ще преминат от едно състояние в друго състояние на живот, а други ще отидат в вечен мрак. И затова, ако има между нас някой, който не е предал живота си на Господ Исус Христос, сега да отвори сърцето си, да покани Исус, да влезне в Негото сърце чрез Неговия дух, да направи сърцето му жилище, да влезне в домът му, да влезнеш, Господи, така ли в нашите домове, да привлечеш към себе си нашите роднини, роднините на бащите ни, на майките ни, на бабите, детите ни, привличай към себе си, Господи, и прибавяй ги към спасяващите се, защото виждаме от събитията, които стават по света, че времето е наближило. Днес, Исусе Христе, Сине Божий, ще спомним за Твоята смърт, за Твоите ужасни страдания. Помогни ни да проумеме, да се събудим, да се изтреснем, да се опомним, да разберем къде се събираме, защо събираме, пред кого стоим, пред кого ще отговаряме. Господи, ако някой каже, че е достоен, ще излъже, защото е писано и Твоето Слово е верно, всички са грешиха. Няма праведен ни един. Всички се отклониха. Праведен си само Ти, Господи. Но ние разчитаме на Твоята милост и затова Те молиме, каквото сме Ти съгрешили, с думи, мисли и дела, волно и неволно, съзнателно и несъзнателно. Прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда. И помогни ни да оставим греховете и да заживеем нов живот, такъв какъвто Ти искаш от новородените християни, настрани от греха, настрани от суетата, настрани от греха, настрани от съблазните, измамите и лъжите.
Господи, помилвай ни. Молиме Те, Душе Святи, ръководи това събрание, молиме Те, изпълвай ни със силата Си и ние ще се молиме за болния и самите ние, Те молиме да ни изцелиш нас, като видиш от главите до петите ни и изцелиш всяко смущение и всяко нарушение на функциите на отделните органи, нормализирай функциите на всеки един орган, изцели ни, Господи, помилвай ни, да бъдем изцелени и да живееме един благочестив, но и благословен живот. Благослови нашите родственици, нашите родини, помилвай и нашите врагове, които ни мразят, които ни клеветят, които ни хулят. И сега Те молим и за тези болни, за сестра Кристина, развържи, освободи я, Господи, от всеки зъленичи дух. Молим и Те за Любомила, развържи, освободи я, Господи, напълно да бъде здрава и силна. Молим и Те за Силвия, Господи, изцели от това заболяване. Благодарим и Ти, двете операции са минали сполучливо. Молим и Те за Маргаритка, изцели, Господи, червата и операциите, където е оперирал, да се възстанови. Помилвай я, смири се на Те, молим и Те и за Зарко. Не знаеме, не го познаваме, но Те молим и бъди милостив към Него. Чуй молитвите на стара Бойка и на братовчетки и на всичките роднини. Бъди милостив към всеки един от нас. Милост, Господи, към народа ни. Молим и Те за тия, които са пострадали от бурите, от ураганите, от торнадото, от градушката. Помогни им да се опомнят, да се свестят, да се огледат, да видят къде върват, кому служат. Моля Те, Господи, за всички Твои люди, които са се отклонили наляво или надясно в различни ереси, изобличавай и нас, ако имаме такова отклонение, за да не погинат душите им. В Твоите ръце се оставяме, Свята Тройце, поклон на святото Ти име. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Казвайте песни, предлагайте. 636. Песен 636. Много поздрав имате от брат Патриков и Юлиан. Те са на Атон, сега пътуват, прибира се. Явно са се молили там за нас на Атон. Бог да им помогне да се прибират живи и здрави. Амин. Знаете и по пътищата. Стават катастрофи, 636. Тиха нощ ветрец повява. Тиха нощ ветрец повява, песен нова ми звучи, в сърцето ми остава песен тъжна за света. В сърцето ми остава песен тъжна за света. Веселя се в кумири, повени от суета. Сърца млади, буйни, живи, се опърват тъмнина. Сърца млади, буйни, живи, се опърват тъмнина. Там сред гласове омайни, що пленява живостта, крият се зъби целящи, да покълнат младостта. Крият
възкръпни дни. Отвежда от живота и открива скръбни дни. Мили мой, младежу свитни, не оставяй ти при тях. Кратка е тази наслада и изпълва те с грях. Кратка е тази наслада и изпълва те с грях. За тех новото остава да познаеш мъдростта, да дадеш сърце си младо на Спасителя Христа. Да дадеш сърце си младо на Спасителя Христа. 6.3.7. Едно прекрасно име. Едно прекрасно име на земята изпълва моето сърце с любов. И няма в мене никакви съмнения, за него аз на всичко съм готов. Исусе, тъй прекрасно чудно име, по всяка реч, по сладко го звучи. В него има пълно изцеление, то дава ми покой добрини. Едно прекрасно име на земята звучи с любов на всички имена. В него за словата да и амин. Победата, живота и смъртта. Исусе, тъй прекрасно чудно име, от всяка реч по-сладкото звучи. В него има пълно изцеление, то дава ми покой добрини. За мен отека е в изпитания, щом тъмнина наоколо цари, и щом просветнето и прекрасно име, надежда врязва в моите очи. Исусе, тъй прекрасно чудно име, от всяка реч по-сладкото звучи. В него има пълно изцеление, то дава покой добрини. Едно прекрасно име на земята с любов и мощ света ще завладей. И щом ту име влезне в сърцата, завинаги света ще славно грей. Исусе, тъй прекрасно чудно име, по всяка реч по сладкото звучи. В него има пълно изцеление, без Исус сме загубени. Без Исус сме загубени. И Той ни чака да дойдем при Него, да Му кажем: Господи, предавам живота си в Твоите ръце. И тогава нещата тръгват. Но света ни блазни, чакай да мине време и както Бог да го прости,
дете на сестра ми, Войчо, аз ще се покая 5 минути пред смъртта. То дали се е покаял, не знам. Късно е 5 минути преди смъртта, защото няма да може да изповядаме греховете си. Ако си заминеме с греховете, късно е. Сега се покай, ако има някой за покаяние. Сега спри. Давайте друга песен. 369. Песен 369. Не са видели те очи, Исусе образ Твой, завеса те покриваше, съвсем отгледа мой, завеса те покриваше, съвсем отгледа мой. Не виждам лик, не чувам глас, но често срещаш ме, най-драго ми е мястото, дето съм тъй блажен. Най-драго ми е мястото, дето съм тъй блажен. На мене мисълта за те е възхищение, насища ревността моя, явлението Твое. Насища ревността моя, явлението Твое. Със вяра само виждам те и то На Него уповавам. На Него уповавам, надежда моя е. Аз в Исуса вярвам, за крила моя е. Нек пътя да е стръм, Христос ще ме спаси. Към Него аз простирам и погледи ръце. В Него аз намирам обичащ Бог.
си утре всички, ще стане пак земя. Защо кръстът Исус на кръст умря? Познай за тебе, братко, за тебе той дойде. Живота той си даде, живота ти даде. Не бой се, като страдаш, и Господ се мъчи. Вземи от него пример, да страдаш се учи. Страшно ще бъде и за оня човек, който ще иска да влезне, но няма да може. Така казва Исус. Влезте през тесните врата, защото широк е път, който води в погибел. Аз теснен е пътя, който води в живот. И тесна е вратата, през която се минава за този живот. И мнозина ще искат да влезнат, но не ще смогнат. Ще има християни, които ще искат, но няма да могат. Защото сега не искат да се покаят. Сега си карат как си знаят. Сега са ги излъгали, че Исус е много добър и всички хора ще спасат. И тая сестра, дето занесе тая книга тук, и те това учат. Всички човеци, включително Юда Искариотски, ще бъдат в рая. След възкресение. Това е лъжа. Исус казва, по-добре този човек да не беше се раждал. По-добре, толкова страшно ще бъде мъчението на Юда Искариот. И затова, а когато ги питаме, какво ще кажете за бедния Лазар и богаташа, това Исус го е разказал като приказка, за да оплаши евреите да се покаят. Затова ли го прави той, за да ни плаши? За да се покаем. И затова за ония, които вече може парите, богатствата да са им станали идоли, идол, да се опомнят, да се свестят. Защото знаем как се печелят някои пари. Миналия път ви казах, един брат и съм Олсън, за един човек много добър, много интелигентен, много човек, който помага на хората. Паднал е и е починал. И тогава той чува глас. Той много помагаше на хората, върши много добри дела, но беше виновен за смъртта на много младежи. Какво е бил виновен? Бил е в наркобизнеса, получава пари, помагали с тия пари на други хора. Обаче някои младежи са си отишли от този свят. И ние да внимаваме да не послужим за съблазън на някой и да отклоним някого от вярата. По-добре е да ни намразят, по-добре е да страдаме като Исус, по-добре е да ни хулят, отколкото да послужим за съблазън. И така ние докъде стигнахме до речта на апостол Павел пред Агрипа, или беше следващата. Ами да се изправиме 26-та глава. Тогава Агрипа каза на Павел, позволявате си да говори за себе си. И така Павел протегна ръка и почна да говори в своя защита.
Честит се смятам, царю Агрипа, за това, че днес ще се защита пред тебе относно всичко, за което ме обвиняват юдеите. И най-вече, защото си вещ във всички обряди и разисквания между юдеите, за това ти се моля да ме изслуша с търпение. И така, какъв беше моят живот от младини, това всички юдеи знаят, понеже живеех от начало между народа си в Йерусалим, защото ме познават от начало, ако искат, ще засвидетелствуват, че според най-строгото учение на нашето вероисповедание живях като фарисей, а сега стоя пред съда, понеже имам надежда в обещанието, което Бог е дал на бащите ни, то изпълнението, на което нашите 12 племена се надяват да постигнат, като служат на Бога усърдно нощем и денем. За тази надежда царю Агрипа ме обвиняват юдеите. Защо се смята между вас за нещо невероятно, че Бог възкресява мъртвите? И да си мислех, че трябва да върна много неща, да върша много неща против името на Исуса Назарянина, което и вършех в Йерусалим, понеже затварах в тъмница мнозина от светиите, като се снабдявах с власт от главните свещеници и за убиването им давах глас против тях. И като ги мъчех много пъти по всички синагоги, стараях се да ги накарам да хулят и в безмерната си ярост против тях ги гонех даже по чуждите градове. Но когато пътувах за Дамаск с власт и поръчени от главните свещеници, попламне царо видях на пътя светлина от небето, която превишаваше слънцевия блясък и усия мен и тези, които пътуваха с мен. И като паднахме всички на земята, чух глас, който ми казваше на еврейски: Савле, Савле, защо ме гониш? Трудно ти е да риташ срещу ръжен. И аз казах: Кой си ти, Господине? А Господ каза: Аз съм Исус, когото ти гониш. Но стани и се изправи на краката си, понеже за това ти се явих, да те назнача служител и свидетел на това, че си ме видял и за това, което ще ти открия. Като те избавям от одейския народ и от езичниците, между които те пращам, да им отвориш очите, за да се обърнат от тъмнината към светлината и от властта на Сатана към Бога и да приемат прощение на греховете си и наследство между светиите чрез вяра в мене. Затова, царю Агрипа, не бях непокорен на небесното видение, но проповядвах първо на юдеите в Дамас, в Йерусалим и в цялата юдейска земя, а после и на езичниците,
да се покаят и да се обърнат към Бога, като вършат дела, които съответстват на покаянието им. По тази причина юдеите ми хванаха в храма и се опитаха да ме убият. Но с помощта, която получих от Бога, стоя до този ден и свидетелствам пред скромен и пред високо поставен, без да говоря нищо друго, освен това, което пророците и Мойсей са говорили, че ще бъде. А именно, че Христос трябва да пострада и че Той, като възкръсне пръв от мъртвите, щеше да проповядва светлина и на юдеите сия народ, и на езичниците. Когато Той така се защищаваше, Фест извика със силен глас: «Полудял си, Павле, голямата ти ученост те докарва до лудост». А Павел каза: «Не съм полудял, честити Фестле, вестено говоря думи на истина и здрав разум. Защото и царът, на когото говорят, на когото говорят дразновенно, знае за това, понеже съм убеден, че нищо от това не е скрито от него, защото то не е станало в някой ъгъл. Царю Агрипа, вярваш ли на пророците? Зная, че вярваш». А Агрипа каза на Павел: «Още малко и ще ме убедиш да стана християнин». А Павел каза: «Бях се молил на Бога, така че било с малко, било с много, не само ти, но и всички, които ме слушат днес, да стана такива, какъвто съм аз, но без тези окови». Тогава царят стана с управителя и Вереника и останалите с тях. И като се отдалечиха настрани, говореха помежду си и казваха: «Този човек не върши нищо достойно за смърт или окови». А Агрипа каза на Фест: «Този човек можеше да бъде освободен, ако не беше се отнесъл до Кесаря». Амин. Амин! Защитната реч на апостол Павел в неговото четвърто мисионерско пътуване пред цар Агрипа. Изпълва се това, което Господ казва на апостолите, че ще бъдат свидетели пред високо поставени, пред ниско поставени, пред царе, пред свещеници за неговото име. И така е със всеки един от нас, че може да ни се даде възможност и ние да свидетелстваме за Господ Исус Христос и да не се страхуваме от нищо, макар че евреите, около 40 души юдеи в Йерусалим, направиха със заклятие да не ядат и да не пият, докато не убият апостол Павел. Но той беше спокоен. Защо? Защото Исус му се яви и му каза: «Дерзай, Павле, както си свидетелствал в Йерусалим, така ще свидетелстваш и в Рим». А той още не беше отишъл в Рим. И така Бог използва царе и управители, Фест и Агрипа, за да изпрати чрез тях апостол Павел в Рим. Това, което можем и тук да си спомним, е срещата на апостол Павел с Господ Исус Христос пред Дамаск и да се молиме това да стане с всеки противник на нашата вяра, да бъде срещнат от Господ
и да чуе Неговото име, Неговите думи. Трудно ти е да риташ срещу ръжен. И нека да знаят всички гонители и тия, които преследват християните, че е много трудно да се рита срещу ръжен. Защото ръжена е нагорещен и който рита срещу ръжена ще се изгори. И аз съм свидетел на такива хора, които ритаха срещу ръжена и се изгориха и загинаха. Свидетел съм на хора, които напсуваха Бога и измряха. Немай. Свидетел съм на хора, които подгориха църквата, подгориха истинските християни и също си отидаха. Нямай. Но много е важно къде са отишли. Много е важно къде са отишли, след като са затворили очи. Ние сме свидетели на една сестра там, на една жена, която не беше вярваща, трактористка, бивша комунистка, която не можеше да прости на братовчетката си, защото братовчетки беше магиосница. И след много увещавания тя накрая, ей, простихи бе, абе, чудна работа вече, простихи. След като я накарахме много пъти да казва, прости, прости Господи, прости. И затова и ние да се замислим дали има човек, на който не сме простили. И ако има такъв, да му простиме, защото така казва Господ. Ако вие не простите на човеците беззаконията и вашия небесен Отец, няма да прости вашите беззакония. Няма да прости нашите. Ние не прощаваме. Ама ние сме християни, ние сме вярващи сме, християни сме, но трябва да прощаваме каквото и да ни правят. Да ни крадат, да ни убират, да ни лъжат, да ни мамят. Обаче предупреждаваме, че тия, които лъжат, ще си получат наказанието. Независимо от това, че не ги прощават. Тия, които гулят, ще си получат наказанието. Независимо от това, че не ги прощават. Искам това да знаете, защото много хора си мислят, що аз съм простил, край. И Бог прощава. Не, Словото не прощава. Божието Слово прощава, когато Той, който е извършил престъплението, Той се покая и каже, съжалявам. Моля ти се, прости ми. Нали? Ние прощаваме. Но те, тие, които са направили злото срещу нас, трябва да дойдат и да кажат, прощавайте, брати и сестри. Тогава ще им бъде простено. Ние им прощаваме и ние като им прощаваме се свободно. Но ако те не се опомнят, не се свистат, не престанат да престанат свистяните, няма да им бъде простено. Съжаляваме, че така ще се получи. И така може да се случи същото и с нас. Нали? Брат Атанас Рейзов, той сигурно ни слуша, ама е забравил, защото той дойде у нас и казва, извикаха ме в Трето районно и началника на Трето районно, вика, къде ходиш на църква ми при Петър Велев. То Петър Велев не е добре, той не е добре, той ще го вкараме него в плудницата, да знаеш. Рано или късно него ще го вкараме в плудница. И той дойде и ми каза, и сега ходихме в Ахелоа и му каза ми, той века не е верно. Защо, бе, Наско? Защо се страхуваш, бе? Но какво стана? Аз говоря тук, знам, че има ангели. Знам. Там на вратата има ангел, който пази. И Господ слуша. Аз съм чул това, което той ми е казал. Но какво стана? Един ден един мой колега почина и ние отидахме цялата бригада, целият отдел на погребение и така процесията вървеше напред, нали, покойника в ковчега и зад него вървеше един висок строен мъж и мой началник ми каза, това е брат му, началник на Трето районно.
човека, който каза на Наско, че мен ще ми вкара клоните. Ние двамата с него бехме на погребението на брат ми. Говоря ви това, което съм видял и чул. И затова, вие, които не вярвате, внимавайте. Бог поругаем не бива. Бог поругаем не бива. Внимавайте с това, което говорите. Внимавайте сега, аз знам, сестра Маргаритка много е разочарована от мен и от Димчо. Много е разочарован, но много некои от вас ще се разочароват. По-добре сега да се разочароват. По-добре сега да се разочароват, а не утре. Утре да се разочароват там и да очакват, че стидат при Бога, а той да им каже, не ви познавам. Не ви познавам. Защото тия, които идват при мене, сега още една сестра, сега я няма, тя ще закъснее сега. И тя ще бъде разочарована. Защото тая мила сестра имаше дарба. Имаше много хубави откровения. Точни. Да. Молим се за някой човек. И тя дава, Бог и дава дарба. Какво е изгрешила? Какво трябва да направи? И тая мила сестра дойде у дома, като сега си спомням, дойде там, до чешмата в кухнята, земиеше и казва, брат Петре, Бог ми каза, че ти трябва да се ожениш за мен. Излага, това не е верно. И тя ще бъде разочарована, ако продължава да мармори, и аз ще я кажа пред църквата да я чуе цяла България. И тогава ще й кажа пък, къде е ходила и с кого е ходила. Защото Господ ми е открил да ми. И много други хора ще бъдат разочаровани. И още една такава сестра от Божия църква, и тя да видя, и Бог ми каза, ще разсужени за мен. Две обаче от тия сестри, а те са десетина, на които все Бог им откриваше, че трябва да се оженят за тях, две обаче ще бъдат оправдани. Едната, аз вярвам, че тя вече, впрочем и двете преминах, си преминах. Тя вече е при Бога и съм сигурен, че е там. Тя дойде при мен и казва, брат Петре, сънувах много интересен сън. Сънувах, че съм излезнала навън и гледам небето, осеяно с много звезди. И изведнъж много звезди се заиграха така и оп, написаха името Петър Велев. Там горе на небето. И аз казах, ей, блазевана вдова, брат Петър, името му е написано на небето. Аз не знам фамилията. Но, като казах това, всичките тия звезди пак се разиграха и написаха, Румяна, еди коя си, а тя е Румяна. И ми пита, брат Петре, какво е според тебе това? Той е сън. Според мен, вика, тя казва, според мене, аз мисля, че ние с тебе трябва да се оженим. Абе, до кога ще мислите, вие са женили? Абе, за небето става дума, бе, сестра. Ти сигурно си си казвала, като си слушала моите проповеди, си ми слушала и си чела книги, блазема на това Петър Велев, че името му е записано на небето. Еми да, казвала съм си. Еми, Бог ти показва, че и твоето име е там, бе, сестро. И твоето име е записано на небето. Малко ли е името ти да е записано на небето? Знаете ли какво стана с тази наша сестра? Застреляха я. Тя беше учителка в училището. Тя стана след демократичните промени, стана учителка по вероучение. Освен другите си предмети, стане учителка по вероучение и я застреляха в двора на училище. Тя има не само една корона, тя има две корони. Едната и корона, че е християнка, че е изповядала вярата си, че е станала учителка по вероучение, а и другата корона, че е мъченица за Христовата вяра. Но горко на убийците,
горко на убийците, къде ще се денат? Решили са да унищожат християнство. Другата пък сестра, извинявайте, че се отклонява малко, идва при мен и казва: брат Петре, сънувах, ама много радостна, много хубав сън, какъв е? Ами ти ме хвана за ръка и ми заведе на Витушка, вика, в един магазин за булчински рокли и ме облекоха в бяла, цялата бяла пред мен, пред мена, и ме облекоха и ме направиха булка. И вика ми: какво мислиш, какво означава това? Ми, че ние трябва да се оженим с теб. Абе, сестро, знаеш ли какво значи това? Това означава, че аз съм те завел при Исус и ти си повярвала в Господ. И Господ ти е дал бялата дреха на оправданието. И ти си облечена в бялата дреха на оправданието и Бог ти е простил всички грехове, неправди и беззакони. И ти, мила сестро, си невеста на Господ Исус Христос. Милата, Бог да я прости, тя се премила. А тя се усмихне ви: леле, колко съм глупава. Мили сестрички и братя, имената ви са записани на небесата. Ако сте приели Господ Исус Христос, вашите имена са записани на небесата. Не е само Петър Велев, Ромяна и не знам кои други. Вашите имена са там, но ние трябва да устоим до край. От нас се иска това, да устоим до край и да приемем приятелството на нашия Господ и Спасител. Той иска да ни бъде приятел. Има много хора по света, които нямат приятели, нямат приятелки, им е много трудно. И ето един приятел. Прекрасен приятел, да ни бъде приятел и ние да бъдем негови приятели. И аз чух думи и не мога да ги забравя. Никога няма да ги забравя от този, който седеше на трона на небето. Понеже си приел приятелството, това е. Не е нещо да направиш много голямо, да направиш манастир, да направиш църква, да направиш това, да направиш това. Понеже си приел приятелството на мой единроден и възлюблен син, който е твоя Господ и Спасител, Исус Христос, обикнах те и ще ти помагам. Край. Правете каквото искате, господа антихристи, но виждате, че нищо не се получава. Вие гинете един след друг. Съжалявам. Съжалявам за Стоил Маславски. Съжалявам за Стоил Станоев. Съжалявам. Прекрасни инженери, специалисти. Отидаха се. И Господ им каза: не се занимавайте с него, защото ще умрете. Спрете. Как ще стане тая работа? Ей така ще стане. И си отидах. И си отидах. Това е. Аз говоря истината. Говоря го тук пред вас. И пред Божието присъствие. Отидаха си. Калоянова, партийната секретарка. Обещавай, обещавай, загиваме. Отиде си и тя. Уснала е молба до Стопанския съвет, партийната секретарка, Петър Велев да бъде уволнен по непригодност, защото е християнин. Той е непригоден за добър работник, защото е християнин. Е. И ние сега какво да правим? Съжалявам за тази жена, съжалявам за тия мъже, специалисти, много добри специалисти. Отидаха се. Така ще стане и с, така е станало сигурно и с Фест, и с Ирод. Знаете какво стана с единия Ирод. Народът го величаваше, когато той говореше не глас човешки, а Божий глас. И ангела го порази и той умря. Защо? Защото уби
брата на апостол Йоан, уби апостол Яков. И не може да вършиш убийства и после да гърмиш и да говориш и да се величаеш. Така и Бог ще съди всички управници, всички владетели, били те големи или малки, ще отговарят за делата си. И така апостол Павел можеше да бъде пуснат, защото нищо не е направил, което да е заслужава смърт. Но понеже е поискал съд пред императора, в другите преводи е пред императора, тук е пред кесара, ама кесара е император. Иска императорско съдилище, затова беше решено апостол Павел да замине за Рим, за да бъде съден от императора. Да бъде съден от такова съдилище. И ние знаем, че там, в Рим, той стана мъченик не от императора, а по-късно преживя доста време, беше обезглавен, убит като римски гражданин за името на Исус. И така, ние четеме житията на светиите и се възхищаваме от тяхната вярност. Но ние дали сме верни или правиме компромиси, да не ни разберат началниците, да не ни чуят роднините, да не ни чуят съседите, че сме християни. Срамуваме ли се от Исус? Ако се срамуваме, какви приятели сме Му? Какви приятели сме на Исус, ако се срамуваме от Него? А ето виждаме какво направи апостола. Разказа наляво и надясно в Йерусалим, Дамас, навсякъде отиваше и говореше пред царете за това, което беше случило с Него, как беше се обърнал и как започна да проповядва Христовото Евангелие. Моля ви се, бъдете внимателни, защото молете се, в Долнокамарци ми казаха, че развиват трескава религиозна пропаганда поклонниците на Петър Дънов и хората почват да вярват, че ще се прераждат. Нека да ме чуят, аз знам, че някои там ме слушат в Долнокамарци. Трябва да им припомня едно твърдение на Петър Дънов, че ония жени, които са изневерили на мъжете си, ще се преродат в крави. А мъже, които са изневерили на жените си, ще се преродат в волове. Това го каза Петър Дънов. Вие вярвате ли? Пълни глупости. Пълни. Но Димчо има една началница, която му е казала, че в миналия си живот тя е била какво? Куче. Куче. Миналия живот е била куче и сега хапе хората. Хората си вярват на тия глупости. Ако имате такава литература, изхвърлете от домовете си. Изхвърлете я, изгорете я. Изгорете я. Добре. Имате ли нещо да кажете по защитната реч на апостол Павел пред цар Агрипа? Или нещо да допълните, ако има някой, имате думата. Сега, съжалявам, ще се молиме за тая дрешка, това какво е, дреха ли? Да се молиме, да кажа за какво е, за кой да се молим. И така да се помолиме също така за сестра Светла, болна от лупус. Бог да я изцери, успокои и нареди да се оправят проблемите й, но нека всичко да стане според неговата воля. Сестра Светла, познаваме ли я ни? Идвала ли я? Миналия път беше тука с сестра си. Миналия път беше тука с сестра тук си. Тук е била. И замина на работа на морето, работи там. И е с лупо си работи. Квартира, работа, има проблеми много. И
понеже се е притеснила, лукуса в момента поразява разни части на тялото ѝ. Сега моля ви там да не сядате. Там слагат хлябове, храна и вие там сядате. Има столове, да не имат столове, айде, седите на... Няколко думи за лупус. Знаете за Светлана Пятницка. Нейният дядо е бил командир на партизански отряд с името Гранит. На него име е две села в Пловдивския окръг са се обединили и са кръстени на името Гранит. Светлана се разболя от лупус. Майка й и баща й не бяха венчани, венчаха се. Ние с сестра ми станахме кумове. Бащата, майката, бабата, Светлана, всички се покаяха. Всички се покаяха. Направихме отричане по мирния договор. И хората се покаяха и започваха да вярват, да ходят на църква. И тогава тя беше много зле, не можеше да ходи. И аз съм го разказвал за тия, които не са били. Тук от раменете й беше подпухнала, като кога е изгорена с оксижен и течеше вода от очите и течеше вода. И ние се помолихме в църквата на една трешка. Един брат пастир помаза кърпата. Но преди това бабата ме срещна в Александър Невски и плачеше и ми разказа, че 24 специалисти, доктори, един от които беше Кръстинов, директор на военната болница, който е бил партизанин в отряда на дядо й. И други генерали, военни, беха заявили, че тази болест е неизлечима. Лупус е неизлечима болест. Няма изцелен човек от лупус. И тогава аз си казах, това, което лекарите са казали, сигурно е вярно. Защото аз не знам, нямам никаква информация специално за тая болест, но те имат информация и сигурно е така. За медицината тази болест е нелечима. Но има един лекар, който може да излекува тази болест. И за него това е възможно, защото за него всичко е възможно. И тогава тя ме попита, може ли да дойдеш у нас да поговорим, вярвате ли, че Исус е Син Божий, вярваме, имате ли Евангелие, имате, вярвате ли, че Исус е възкръснал, вярваме. Вярвате ли, че Исус е умрял на Голгота на кръста? Светла, вярва ли, че Исус е умрял на Голгота на кръста? Вярва ли, че е възкръснал? Тогава аз отидах с една дрешка, влезнахме във ВМИ и болницата беше. И я попитах, тя беше ученичка 9-ти клас, като завърши средно образование, ще е кандидатстваш ли висше образование? Не знам защо Бог така ме накара да я попитам. Тя каза да. И какво мечтаеш да учиш? Икономическия. Какво ще следваш? Икономическия. Обаче, когато ми отговаряше, лицето й цветна. Аз видях, че тя повярва. Тя повярва, че няма да умре. Че ще завърши средното си образование. Че ще завърши висше образование. И когато и оставих там дрехата, казах, ето тази дрешка, тя е помазана, тя е отсветена в Божието име. Ти няма да умреш, ще живееш. Излезнахме от болницата в коридора и майка и баща и баба и се разреваха, олеле, то умира, то не знае, че умира, мисли да кандидатства, бе, млъквайте, бе! Нали говорихме, че вярваме? Какво вярваме? Какво умира? Къде тръгнахте? И така, ако някой ви каже, ти ще умреш, утре ще умреш, отговори му, няма да умра. Ще живее и ще разказвам делата Господни. Няма да умра! Чуйте ме, магиосници! Знам, да умре Петър Велев, няма да стане. Ще умра, когато Бог каже, не когато вие кажете.
И когато бие къде. И мина около един месец, бабата дойде на село, тича по пътеката. Пешо, брат Пешо, Светлана е здрава, слава на Бога. Слава на Бога, Светлана оздравя. Завърши средно образование, кандидатства икономическия, приеха я, завърши икономическия, но на 29 години отново се разболя. Много ми е мъчно за тия християни, които получават божествени царения и ги загубят. Такава беше и Павлина, такива беха изцерения, за които лекарите казват, знам, че не съм те аз изцерил. Друг не може, освен Бог. И загубват изцеренията. Тръгват хората да слушат магиосници, да слушат баячки, врачки. Търсят. Какво търсите? Ако сте намерили Господ, ако сте намерили Исус, какво друго търсите? И в този дом влиза една врачка, подвежда бабата и болестта се връща. И тогава ние пак се молихме, имаше две видения. Едното е червения байрак, трябва да бъде изхвърлен от апартамента. И второто е директно. Бабата и майката трябва да напуснат партията. А през това време, ви казвам и това, което бабата ми каза, през това време се чу, много се разшумя за това изцерение. Във ВМИ болницата професора Струк е направил един банкет, е дал първият човек от Лупус изцерен, е изцерен там в тая болница. Той, туркият си въобразява, че той е изцерил, но както и да е. Но, когато бабата чу от мене, но за световната медицинска практика това е вярно, но за Бога не е вярно, защото Бог изцерява всяка болест и всяка немощ. Тя заяви, ако Бог изцери внучката ми, ще отида и ще свидетелствам на всичките тия 24 професори, че Бог е изцерил моята внучка. И от време на време аз си казвам, какво, ходи ли да свидетелства? Ами сега не знам, не знам какво, намираше оправдание. Обаче се извикали в партията в Младост 2, в партийното бюро и се и казали, какво толкова шумите с това изцерение на твоята внучка? Какво сте се разшумили? Какъв е това Господ? И като са и се накарали, това са нейни думи. Ни дадоха, вика, толкова пари, че си купихме нова кола. Говоря го пред Бога. Запрана, се казваше тая жена. Толкова пари ни дадоха да ни запушат устата и да мъкнат. И тогава Господ каза, трябва да напуснете партия. Беше отдавна, имаше избори, трябваше да избираме един президент и те беха разбирали се на страната на другия президент. Аз отидах и ми беше много трудно на тия хора, които така смееха се, радваха се, ругаяха Желю, жабата му викаха, и другия кандидат, като издица, о, на баба момченцето, о, нашия приятел, ти да ни станеш президент. И както и да е, аз ги помолих за малко да спрат телевизора, защото имам да им съобща нещо. Сега Светлана се беше разболяла от бъбречна недостатъчност, бъбреците не работят, трябва да бъде включена на хемодиализа. И ние се молихме и аз им казвам, идвам от църква, за да ви кажа, Светлана ще бъде изцерена и от бъбречната недостатъчност, но има условия. Кажи условия. Двете, майката и бабата, трябва да напуснете партията. Те мълчаха, мълчаха, мълчаха. И накрая завършиха с думите.
не можем и да напуснем партия. Нашия живот е свързан с тая партия, нашата младост е минала с тая партия. Не можем. Чуйте ме какво ви казвам. Бог няма да отстъпи от това условие. Вие трябва да напуснете партията, ако искате Светлана да бъде жива и да бъде царена втори път. Не можем. Довиждане. Тогава Светлана казала на баба си, на майка си, майко, настигни Чичо Пешо. Моля ти се, чувствам, че силите ме напускат и ще умра. Настигни Чичо Пешо и му кажи, че напускат и тая партия, защото ще умра. Обаче тя не ме настигна и след няколко дни Светлана почина. И тогава на погребението майка дигна ръце нагоре и извика, за какво ми е сега такъв живот, за какво ми е този живот. И зад мен някой каза, за партията. Този живот вече ти е за партията. Разберете ми, партийци, Бог иска да спасява и комунисти. Ама когато поставаш партията над Бога, над Исус, над Той, който е изцелил детето ти, трябва да избереш или Исус, или партия. Тогава трябва да избираш. И какво да правиме? Аз присъствах на погребението й. Отряда на Гранит беше на погребението. Генерали, полковници, офицери и всички отидахме в техния дом. Беше наредена една толкова дълга, може би по-дълга маса от тия двете маси. И на мен ми служиха ми да седна на това место, където е. До мене седеше един генерал, тук още един, там още един генерал, тук една партизанка и там професорите и докторите. И този генерал, който седеше тук до мене, не им знам имената, ми каза, аз не съм християнин, не съм вярващ, но никога през живота си не съм казал дума против християните, защото те, християните, имат своя право, пълно право да си вярват в Бога, да се молят на Бога. Това не е моя работа, аз да се боря с християнството. Но има някои неща, които забелязвам в моя живот, че има някой, който ме пази. Живота ми стават различни премеждия. Но има някой, който ме пази. И така аз бех на фронта и при мен дойде моя заместник командир и каза, другаря командир, тази нощ мен ще ме убият и аз искам да обещаеш. Да ми обещаеш, че ти ще присъстваш на моето погребение, ще утешиш съпругата ми и децата ми. И аз му казах, бегай да легаш, не ми говори глупости, тая нощ ще те убият. Отивай си леги, но той много настояваше. И като настояваше, аз му казах, добре, айде така ще се разберем. Ако ме убият мене, ти присъствай на моето погребение. Ако те убият тебе, аз остана жив, аз ще присъствам на твоето погребение. И тогава той се съгласи и си отиде да си легне. Обаче, когато аз си легнах, изведнъж чух глас. Тази нощ и ти ще бъдеш убит. Станах от леглото и казах, няма да стане, аз ще оцелея. Сутринта рано-рано германците ни нападнаха, започна страшна битка, много наши хора загинаха, загина и моя заместник, командир по политическата част. И аз ходих на неговото погребение. Но аз оцелях. Какво ще ми кажете? Защо той си отиде, а аз оцелях? Ами много просто.
Много е прост отговор. Защото той е повярвал, че ще умре, а ти си повярвал, че ще оцелеш. Това е вярата. Това е вярата. И затова Господ иска да вярваме. А не да дойде някой да ни каже, утре ще умреш, те е добре, щом ще умре да умирам. Разберете ми, съгласите ли си, заминавате си, мой, на моя първа братовчетка, пробив на сърцето, страхотен инфаркт от към гърба. Този човек, лекарите казаха, няма да оцелее до сутринта. Война ми дойде с един потник. Молихме се на бачо Киро. Занесе потника. Братовчетка ми сложила потника отдолу под гърба му. И сутринта Иван става и е изцелен съвършено от Пирогов. И си отива вкъщи. И аз отидах от тях и му казвам, сега, Бог ти цари, искаш ли да станеш гражданин на Небесното царство? Искам! Дай да направим сега едно отричане по мирния договор. И той се отричаше по мирния договор, както ние се отричаме, но точка по точка, отричам се от дъно, от ванга, от тия, отричам се, отричам се, отричам се. И когато си тръгнах от тях, такава радост ме изпълваше, такава радост ме изпълваше, че аз започнах да пея в рейса и хората се обръщаха, вика, той е сигурно е подпинал малко и не можех да се въздържа. Но срещат в трамвая или в рейса една астроложка и тя му казва, теб Бог много те обича. И той казва, вярно е, Бог ме изцери от явна смърт, върна ме от смърт в живот. Но ти ще доживееш 21-я, началото на 21-и век, но няма да живееш в него. И той повярвал в лъжите на тая астроложка. Чувате ли ми добре? Вие си мислите, че това са древни работи. Ами Дънов, ами астрологите, ами тия, ами магиосниците, ами тия знахарите, ами шаманите. И вярвате ми, и вярвате ми, и гинете. И ще гинете. И знаете ли какво стане? Точно на нова година, 2000-та година, Иван гледа телевизията и поздравленията на президента. А братовчетка ми отива да види Войчо ми, баща си, в другата стая. И като се връща, вижда дистанционното паднало на земята и Иван отпуснал ръце. И ми казва, батко ми викаше, голем батко, голем батко ми викаха, половината братовчеди ми вика голем батко, защото са по-големата. Ето, изпълни се пророчеството на тая мръсница, астроложката. Защо се изпълни? Ми защото му повярвахте, Велидеви. Ама защо вярвате на тия нечистивци? Защо им вярвате? Разбрахте ли ме какво значи вяра? Вярваш на дявола и отиваш в ада. Вярваш на Исус и отиваш в небето. Това е разликата. Вярваш на бесовете и ще отидеш в бездната. Там, в бездната. Едно момиче беше парализирано. Събрали се в техния дом ученици 8 клас и ученички да викат духа на баща й. Баща й катастрофира и загина на Красно село на кръстовището с мотоциклет. Когато викали духа на баща й, тя донесла една чаша да се почерпат с ракия, с водка ли, ракия, какво е било, младежи, деца, тинейджери, тогава стават велики вече, и както е носила тавата, пада и се парализира. И майка й посещаваше църквата Бачо Киро редовно. Младежите в Бачо Киро направиха верижен пост и един ден събота пост, а ние с брат Цецо да отидеме да се молиме за това момиче за изцеление.
Но сутринта чух Святия Дух да казва, няма да бъде изцерена, защото майка й блудства. Няма да бъде изцерена дъщерята на майката, която блудства. Запомнете добре. Ние отидахме там, тя ни посреща майката и казва, сънувах странен сън. Идват двама лекари с бели престилки, носят чанти с инструменти и единия казва, няма да лекуваме дъщеря ти. Идваме само на визитация. И тогава аз и казах съня. И тя каза, вярно е. С един младеж, Димитър, на Бачо Киров, активист в църквата. Вие виждате какво е църквата? Каква е църквата в момента? И аз си казвам, ако не спреш, дъщеря ти ще си завине. Ти ще отидеш в ада заедно с твоя приятел. Ти си вдовица, можеш да се ожени за него. Той е ергенин. И той ме срещна на улицата някъде и казва, ей, ти защо се бъркаш в живота на хората? Кой ти е дал това право? Ами, викам, ти обичаш ли я, Цвета? Ами, обичаме, и що ли се узаконите да се ожени за нея? Ами, как се ожени за нея? Тя е на години по-възрастна от майка ми. Еми, нали обичаш, какво значение имат възрастта? Нали се разбирате, нали се обичате? Абе, я не се бъркай, къде не ти е работа. И тя ме среща на вратата на Бачо Киро и каза, кога Бог ще изцери дъщеря ми? И се кара сме. Викам, Цвете, и ти, Димитър, ще се събудите в ада. Защо? Защото вършите мръсоти и блудствате и дъщеря ти за това е болно. Разбрахте ли ми, защо Господ ми казва, ще решеш с електрожена, за да се дига пушилка? Аз викам, не може ли да режа с оксижен? Защото огъня е по-такъв, нали, няма да се дига пушилка. Аз искам да се дига пушилка, за да чуят хората, за да чуят. Сега Осборн е в Белград. Заминаваме за Белград, Бог ще изцери дъщеря ми. Ходиха в Белград, върнаха се, дъщеря е болна, парализирана. Сега Белих им е в Швеция, заминаваме за Швеция. Нищо, върнаха се. Сега отиваме в Швейцария да изложат една пластина тук на малкия мозък и тя ще проходи. Ходиха, сложиха и пластина, нищо. Не знам какво по-натам се изключи. Но, и това е което, главното, което искам да ви кажа. Минавам с трамвая по край техния блок. По край техния блок. И казвам, Господи, Исусе, твърдоглава е майката. Обаче, моля ти си това, момиче, ти си мощен и силен да кажеш една дума само. И тя ще се изправи на краката си. Една дума и тя ще се изправи на краката. Моля ти се, Господи, в трамвая съм, седа на 11 номер и чувам властен глас над главата ми. Никому няма да позволя да тъпче закона ми. Чувате ли? Никому няма да позволя да тъпче закона ми. Майката тъпче закона. Не прелюбодействай, не блудствай. И тогава сънувах сън. Точно до техния блок. Аз съм в техния, мисля, че беха на четвърти или пети етаж. И от южната страна апартамента леко е наклонен на юж, към юг и стената е от картон. Другите стени са както са тия, но има само един картон. И аз отидах там и погледнах отгоре и долу виждам един 3 метра ангел, който стои, а надолу една бездна пропаст. И той ми казва, хвърля ли някой долу в тая пропаст, оттам
излизане няма. Сега чакам да ми докарат душата на Георги Божилов. Може да си представите каква е опасността и какво е станало с тия мили сестра и брат, които си ходят на Батю Кирил, викат Алилуя, слава на Бога, участват в хвалението, викат, крещат. Обаче ги грози, бесната ги чака. Никому няма да позволя да тъпче закона ми. Ни на патриарх, ни на президент, ни на цар, ни на говедар. Никому. Качвам се във влака, сядам в едно купе и в купето той е на когото ангела чака да му донесат душата. Сядам аз до него, той тук като мене седи, и той казва на съседа си. Абе, вие там в Буново, оня там, защо не го ликвидирахте? А как ще го ликвидираме, бе? Ти чуваш ли с кого говориш? А това е Вуйчо ми, бе. Това е брат на майка ми, бе. И ние да го ликвидираме. Той се обърна към мен. Его, виж, и за това седесето ще дебе властта. Абе, такива ги ликвидирайте, бе. Обърна се към мен и бе. Ей, е с тая ръка съм разстрелял 350 гадове. 350! И ангела чака да го донесат душата и да я пусне в бездна. И оттам излиза на него. И аз помислих да му кажа за ангела, че ми е казал, чакам да ми докарат Георги Божилов, но тия 350 като ми каза, аз се оплашам. И казах, сигурно аз ще бъда 351. А не трябваше, трябваше да му кажа. И като слезнах, Томо Камарци, отидах там, насядали ни старци и викам, познавате ли Георги Божилов? О, кой не го познава? Целият Софийски окръг го познава. Ами каза ми сега, че с тая ръка е разстрелял 350 души. И един там, Атанас, дядо Атанас каза, можеш да имаш пълно доверие. Казал ти истина. Казал ти истина. Убийци, чуйте ме. Чака ви ангела, за да ви хвърли в бездната. Сега е време да се покаяте. Какво да направим? Изповядвате греховете си и се променяте. Признавате греховете си. Отивате и казвате на роднините, които сте ги убили. Аз съм убиец на баща ти и аз съм убиец на брат ти. И тогава ще отидеш в небесното царство. Грозът ви, грозът ви, страшни мъки и страшно осъждение. Много християни ще бъдат разочаровани, защото са извършили смъртни грехове и си свиркат и не ги интересува и ще дойде време за разплата. Добре, извинявайте, че се облекна. Но така ще говоря за напред, защото Господ ми заповяда. Искам, когато говориш, да се дига пушилка. Искам да изобличаваш греха директно, не да го мазиш. Не да му кажа, ами и сега, нали, за тия лъжи, които говорим. Аз съм свидетел на хора, които излагаха и умряха пред мен. Излагаха в църквата и умряха. Да не ги повтарям се. Да не ги повтарям. И Господ иска да бъдат изобличавани, за да не отидат в ада, защото ще отидат там. Господ няма да се, не се притеснява, няма да се притеснява за тях и вие ще бъдете разочаровани. Както докараха, дойде Анани при апостол Петър, за толкова ли продаде нивата? За толкова. И апостол Петър, а, добре Анани, е, не си за толкова, нали, ние сме добри хора, няма проблеми.
Той е тук, не се притеснявай. Така ли стана? Така ли стана? За толкова ли продадени имата? За толкова. Па най-умре. Това е лъжата пред Святия Дух. Защо Сатана ви изкуси, идва жена да излъжите? Ето краката на младежите, които износят. За толкова ли? Защо? Ти като чу, защо Сатана ви изкуси? Защо жено не каза? Не е за толкова. Но вие бехте се наговорили. За толкова ще излъже ви. И излъга. И тя излъга и падна и си отиде. И тя излъга. И затова аз съм свидетел на хора, които излъгаха и ги няма отидоха си. И излъгаха в църква. И затова внимавайте. Внимавайте какво говорите. И така, сега искам да ви кажа още нещо. Извинявайте, много се увлекам. Дали? Да говоря ли? Да. Да. Много жалко. Следващия път, може би, ще продължим да говорим за братя и сестри, които бяха пророци в църквата. Как станаха лъжепророци? Като излъгаха. Като излъгаха и станаха лъжепророци. И някои си заминаха. Някои са още живи. И затова, моля ви се, като ви се даде видение, както казваше брат Павел Игнатов, виждаш стол, казваш, си видял стол, виждаш маса, казваш, виждам маса, и край, и край, виждаш това и край. И не мъдрувай, и не получавай, и не се налагай. Защото е страшно. Бог да ми даде видение, ми ще даде видение и като кажеш нещо лъжливо и отиваш в ада. Господи, дай ми видение, дай ми откровение. И като ти даде и почнеш да лъжиш, заминаваш. Дай ми едни класи дарба. Миналия път ви казах. Отиваме във Варна с брат Тимчо. Един младеж иска да говори с мен, е хубаво, стройно момче. Вика, книгата и Царение чрез вяра ми спаси живота. Как ти спаси живота? Аз бех решил да се върне мод. Аз паруховия мод. Но когато прочетах, не знам дали знаете, във Варна всяка година загиват около 120 младежи. Това е официална статистика. Около 120 младежи и маса от тях се хвърлят от аспаруховия мозък. Каква е тая мания, какъв е това бяс, какъв е това демон? Питаха началника на света, Марина ли се казваше там, болницата, директора на болница, защо тук много младежи се самоубият? Защото вярват в Бога ви. Затова ли се самоубият? И той младеж каза, прочетах книгата ти и се отреках, отказах се от това намерение. Обаче сега искам да служа на Бога и те моля, кажи ми какво да направя, за да имам дарба на изцерение и с тая дарба на изцерение да хода от село на село, да проповядам и да изцелявам болни. Не мога да ти кажа абсолютно нищо. Това казвам и на Веско, и на всички останали. Не мога да ви дам никакъв съвет, защото дарбите ги разпределя Святия Дух, както на Святия Дух е удобно. Както на Святия Дух е удобно. И сега, моето момче, ти искаш, и аз исках да стана летец, да не ставам проповедник. Обаче ми казаха, че не мога да стана летец, защото баща ми е бил висш офицер от царската армия. Абе какъв висш офицер бе, баща ми е с основно образование. Не, твоята характеристика пише. Баща му е висш офицер от царската армия. Това пише моята характеристика. И казвам на заместник партийния секретар на Пети район. Тогава бе към Пети район. Абе, ти познаваш ли баща ми? И как да не го познам? Е, баща ми бил ли офицер? Абе, как ще е бил офицер баща ти? Ама това пише моята характеристика, бе. Дай, отворете ми характеристиката и ми поправете ми тая характеристика навсякъде ми затваря вратите. Искам да
Уча в университета, затварят ми вратата. Искам нещо друго, затварят ми вратата. Баща му висше офицер от царската армия. Не може, Петър. Защо? Трябва, вика, да кажа на Милко Тарабанов, не знам какъв е бил това Милко Тарабанов, в Народното събрание, и той да предложи в Народното събрание да ти се отвори досието и да ти се поправи характеристиката. И сега, защо ги говорят тия работи? Защото мой първи братовчет отива да служи в Велико Търново и там командира му казва, че баща му е служил на чуждо разузнаване. И той идва в долу към Арци и казва на баща си, бе, татко, ти на какво чуждо разузнаване си служил? Абе, Цецо, ти не знаеш ли какво работи баща ти ми? Абе, аз съм дърводелец тук от Банцика и Абреха до къщата и двора и това ми е живота на мене, бе. Какво чуждо разузнаване? Ама така пише в моята характеристика. Цветко Мечкаров, баща му е служител на чуждо разузнаване. Ей, вие, които сте оплюли българската младеж, къде ще се девате? Къде? И сега, синовете ви загиват по магистралите. Ами, опомнете се, покайте се. Покайте се, оплюли сте половината българска младеж. На това баща му висше офицер. Но он е чуждо разузнаване. Он е дърводелец там, чуждо разузнаване. Отецки приян. Идват, вика, от Държавна сигурност. Тук ти от планината, вика, предаваш, вика, на американците информация. Бе, как информация, бе, тук на планината? Каква информация? Аз имам само една палатка. Не е верно. Некъде по деретата си изкрил някаква радиостанция, от тук предаваш информация. И всички сънуваха, че са всички, които не са прогресивни и които не са безбожници, тия безбожниците, нали, те са чисти, а другите са американски шпиони и американски не знам какви там предател. И така, казвам това, за да се дигне шум, за да се опомнят тия, които са писали характеристиките, които са давали информация. Те са колко мене или по-възрастни, или по-малки и са давали. Покайте се, ще горите в ада. Има специален кръг. Брат Деян е видял специален кръг в ада за предатели, за доносниците, за всички, които са писали доноси и са предавали християните, има специален кръг. И пастири, и свещеници, и владици там, в този кръг. И ако някой от вас е давал информация и вършил тия неща, покайте. А сега да се помолим, извинявайте, но така ми каза Святия Дух. Дигай пушилка, говори, изобличавай, защото загиват един след друг, заминават за ада. И ние се молиме, и брат Христо казва, давай да се молиме българския народ да се покая. Обаче народа не се кая. Вижте какво става. И нава торнадо, Ботевград. По планината, по селата там, всичко изпочупило и керамидите. Ама тия, които сега пищат, как купихте керамидите? Как ги вземахте? По какъв начин? Откраднахте ли? Сложихте ли нещо крадено в къщите си? Едва ли има къща в България, в която да не има нещо крадено? И аз за това ви казвам, очистете къщите си, бе хора. Ще дойдат и по-големи торнада. Ще дойдат по-големи виелици и по-големи земетресения. И всичко ще стане на пух и прах. Защото народа не се кае. Народа си ходи на църква, върси беззаконие, краде, лъже, блудства, прелюбодейства и вика, Бог да ме благослови и да ми даде най-големата дарба. Не може да ти я даде. За да ти я даде най-голема дарба, трябва да минеш през изпитание. И то много жестоко изпитание. Не може да станеш космонавт, е така. Не може да станеш летец. Трябва да те сложат там и да те завъртат и да те пуснат, а не ти се върти главата. Аз сега и на мене ми се върти по-малко главата, но като гледам президента на САЩ, че и той едва ходи така и аз така стъпвам, викам, и президента на САЩ и на него
не може да пази рамове си. Нема ли там лекари в Штатите да му помогнат? Има, ама дали ще му помогнат? На мен дали ще ми помогнат? Само Бог. Ако Бог ми помогне, ще има. Добре, сега, Веско, вземи си тия фермани и повече не ми ги донаси тук. Моля ти се, покай се, промени си живота, очисти си живота и не дей с тия фермани, само губиме времето на хората. Само губиме времето на хората. Майка ти е по-добре от теб. Повярвай ми, ти искаш тя да проговори на език. И като проговори на език, аз ти казвам, Ангел Димов, председател на 50-ния съюз, говореше на език от Амбона и му тълкуваха. И когато умря, дойде един ангел на толеглото ми и каза, Ангел Димов не можа да влезне в небесното царство. Говореше на език, тълкуваше, не знам какво правеше. Той пишеше дописки, натежаха на везните. И аз казвам, ама той е писал дописки до вестниците. Тогава дописка се разбираше само до вестниците. Не беха отворени досиетата. Когато отвориха досиетата, се оказва, че те са писали не доноси, а дописки. Разбираш ли ми какво ти говоря? И на езици да говориш, и дарби да имаш. Ако не се очистиш, ако не очистиш живота си, ако не спреш да грешиш, няма да те ползва дарба. Напротив, ще изедеш шамарите. Защо? Ще ти кажат защо. На тебе ти говори на всички останали. Защото Господ ще изцери един болен. И ти ще извършиш грех, ти, който си се молил за него. И той болен ще се върне болестта му и той ще умре. И Господ ще те съди утре, че ти си го убил. Чувате ли ми какво ви говоря? Вие си мислите е така. Нали, Илия Милано, дарба. Знаете ли защо Илия Милано му е дал дарба? Защото Илия Милано казал на Амона, не съм и помислил да изневера на жена си. Не съм помислил за друга жена. За това. Защото ако извърши някакъв такъв грех, той ще отговаря за това, че се е върнала болестта. А ние е така, давай, дай ни дарби да се прославяме, като кажем така, хората да падат. Ей, голема работа! И какво като паднат? Ето, тук е Любомила. Миле, помниш ли, че ти в НДК-то пада там? И какво стана? Нищо. Моята племеница отиде и някой да излезе напред да се моли, искам да откажа цигарите. Излиза Румяна, вика Вуйчо, салто мортале, напил стах се, лежа. И какво стана? Еми излезах пред тебе, като и си запали. Е, какво направи това падане? Нищо. Нищо. Разбирате ли, че това са шамани? Шамани! Кашпировски! Тук ли е брат Жоро? Жоро, ти ми се мирна. Жоро ми прати един клип там от Кашпировски. Като каже Кашпировски така и цялата зала в Москва пада на земята. Обърне се на гърб, седне обратно и каже е така. И залата пада. И какво е това? Кашпировски. Какъв е екстрасенс? Атеист. Не вярвах никакъв Бог. Вие разбирате ли, че тия неща не ви ползват? Не ви ползват това, разберете ме. Не дайте се игра с огъра. Искам тая дарба. Искаш я, ама не знаеш какво ще си се случи, ако тая дарба почне да работи с тебе. И какви шамари ще изядеш? Какви шамари ще изядете? Съжалявам, че не е случайно, че забравих Библията, забравих списъка и може би този списък трябва да спрем, да го четеме от 350 души и да товариме това събрание. Който иска да се молиме, тук, да излезе напред да се моли. Но има няколко души, за които ме помолиха, Бойка ме помоли. Некъв нов вид рак се е появил, който поразява директно сърцето на мъжа на нейна братовчетка. И лекарите са казали на родините, нищо не можем да направим. Нищо не можем да направим. Рака е демон. Запомнете го това. Рака е демон.
Какъв беше? COVID-19. Знаете ли кой е COVID? Демон. Демон. И сега има една нова партия, величие. Тая партия величие иска управниците да кажат защо хората умират от COVID-19. Нема нужда управниците да им казват. Аз ще им кажа защо. Защото крадат, лъжат, убиват, блудват, прелюбодействат. Затова умират от COVID-19. А COVID-19 е демон. Ето казвам ви. Една сестра ми се обажда в 1 часа през нощта. Намирам се в Пирогов. Умирам. Брат Петре, умирам. Лекарите казват, не можем да ти помогнем. От какво си болна, бе, сестро? COVID-19. Това правили? Правих. А това и това правих. А това и това правих. Сега слушай внимателно. Обещаваш ти, че ако Бог ти изцели, тия неща няма да ги повтаряш. Обещавам. Слушай ме сега. COVID-19. Нали чу, сестрата изповеда греха си. И Словото Божие казва, ако изповедаме греховете си, Той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Господ Исус Христос очисти тая жена и освободи от всяка неправда. COVID-19, в името на Господ Исус Христос сега веднага напусти тая жена. И тя се обажда сутринта. Изписват ме. Здрава съм. Чухте ли ми добре? Здрава съм. Ама кога? А когато си признаеш греха. А когато упорстваш, няма да става. Признаваш си греха и живееш. И така, да се изправим, съжалявам, че няма да мога да се изправя. Господ да ми помага следващия път да стоя прав. Ти се молим за тия, още една бележка има. Имам припадъци, Петя, милост за Петя. Тия припадъци, извинявайте, че ви държа така. Петя или майка и са извършили някакви гнусни грехове, за да може тия демони да я атакуват и тя да припада. Припадъците идват по някого от увреждане на мозъчната кора, но повечето са от присъствие на демони. Едно момиче имаше припадъци. Молихме се, викахме и накрая Господ ми каза да изповяда греха си. Осквернила е един кладенец, откъдето в селото хората и си точат водата. Осквернила е един кладенец, разбирате ли? И си мислите, никой не вижда. Никой не вижда, а той вижда. И аз отивам при нея и питам, вярно ли? Вярно. Вярно е. Така че, Петя, виж какво си правила. Виж какво си допуснала грех. Кай се, а ние ще се молим. Добре. Така. Нека се молим и за тия хора. Господи, 350 души има в този списък. Няма го тук. Но ти ги знаеш всичките и затова те молим един по един да ги споменеш в Небесното Царство. Ти ги познаваш и сега те молим само за тия, които се обадиха вчера. Молим те, Господи, за Бойка и за нейния роднина, който е болен от рак. И лекарите казват, че този вид рак медицината не може да се занимава с него. И то сигурно е така, но не и за Тебе, Господи, защото за Тебе няма неизлечим рак. И затова те молим и за този човек да смъмреш този демон на рака, който се е загнетил в сърцето му и в тялото му, да го изгориш и да покажеш на тия доктори, че има лек и този лек се казва кръвта на Господ Исус Христос. И този лек се казва раната на Господ Исус Христос. И нека този човек, Зарко, да се обърне към Господ и да приеме жертвата на Божия агнец и той ще бъде здрав и изцелен в раните на Исус. Молиме те за Кристина, Господи, за Криси, развържи я, освободи я, да не чува, да не изговорят тия нечистивци.
духове на шизофрения, на лудост, вън от крици, вън от дома и в името на Исус напускайте. Господи, мир дай в душата и здраве на костите й, да пее, да слави името ти, да се радва. Господи, помилвай Криси и смири се над нея, слава да бъде името ти. Милост за Веско и за майка му, съвършено и царени и съвършен, мир дай в душата й. Господи, смили се и за тези дрехи, освети ги, Господи, и когато бъдат поставени върху телата на тия, за които се молиме, и тези болни бъдат осветени, Господи, моля те, заповядай на тия бесове да напуснат телата им. Болесни духове в името на Исус, напускайте душите им, напускайте сърцата им, напускайте умовете им, напускайте домовете им, напускайте духовете им, отивайте там, където Бог е определил място за вас. Слава да бъде на името ти, Господи Исусе, молим ти сега за Маргаритка, Господи, и цери тялото й, унищожи го това рак, да напусне тялото й, тя да бъде и царена. Моля те, Господи, ако има неща, които тя не е изповядала, ако има хора, на които не е простила, напомни ги сега като лежи, да им прости от сърце, да се моли за тях, да вика за прошка, за милост, за да бъде изцерена и тя. Защото няма да отстъпиш от Словото си, ако вие не простите прегрешенията на човеците и вашия Небесен Отец няма да прости вашите. И затова сега те молим, Отче святи и праведни, каквото и да са съгрешавали човеците против нас, ние от сърце им прощаваме. Ние от сърце им прощаваме, каквото и да са ни хулили, да са ни клеветили, да са ни клели, да са ни ограбвали, да са ни лъгали. Молиме те, прости им, защото ние им прощаваме. Бъди милостив към тях, смили се на тях. И сега те молим, и Души святи, да миниш сега от глава на глава и от сърце на сърце. Мини през телата ни от главите до петите и до пръстите на краката и ръцете ни. И изцерявай всяка болест. Амин. И всяка немощ. Амин. Премахвай главоволия. Амин. Изцерявай уши. Амин. Отпушвай уши. Амин. Изцерявай очи. Амин. Господи, изцерявай гърла, изцерявай панкреаси, изцерявай хранопроводи, изцерявай бели дробове, изцерявай носоглотки, изцерявай, Господи, мигрени, главоболия, моля те, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай мускули, изцерявай жили, изцерявай бъбреци, изцерявай генитали, изцерявай простати. Господи, смилявай се над насилваните от дявола, измъчваните от бесовете, разбързай ги, освобождавай ги, Господи. Молиме те и за това, момиче Петя, Господи, освободи я, жена ли е, момиче ли е, не знам, освободи от тия припадъци и цери мозъка й, и цери главата й. Сине Давидо, смили се за сестра Светла, помилвай я, Господи, помогни да се изповяда напълно по мирния договор, да огледа къщата си, ако има проклятие в къщата, ако има идоли, да ги свърли от домовете, от дома си. И се смили над нея, и това, което за човеците е невъзможно, знаем, че за тебе е възможно, и затова те молим да я изцериш. Молиме ти, Господи,
за нашите приятели, братя и сестри по цяла България, които ни слушат, и по целия свят в Германия, в Канада, в Съединените щати, в Русия, в Украина, в Беларус, в Швеция, в Норвегия. Молиме те за всички тия, които в Словакия, в Чехия, в Сърбия, в Македония, Господи, там където са, чуй молитвите им, изпълни желанието на сърцата им, развържи ги, цари ги, помилвай ги, Господи, слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, благодариме Ти, славиме Ти, величаваме Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, възвещени Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е Тамо, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и преразна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Сатана и се възнесе небесата и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде слава, да са ни живи и мъртви, и царството помещение на края, и Духа Святаго, Господа, животящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот да живее. Амин. Ако има нещо видение, да бъде изпродано, ако няма, сядайте. А през нощта, когато Исус беше предаден, взе хляб и като благодари, разчупи и като даваше на учениците, каза им: вземете и яжте, това е моето тяло, което се разчупва за вас. А след вечерята взе чашата и каза: вземете и разделете я помежду си, защото това е моята кръв, която се пролива за мнозина. Господи, Ти също каза: винаги, когато се събирате, правете това за мой спомен. Спомнете си за моята смърт. Господи, сега си спомняме за Твоята смърт на Голгота на кръста. Биха Те, разпъдаха Те, сложиха търнен венец на главата Ти,
удръхате с къмшиците и ти заплюваха и ти питаха по знак, кой ти удари. И всичко това ти изтърпя заради нас. И сега ние си спомняме Твоите страдания и Твоите мъки. И те молиме, Боже, прости ни, защото съгрешихме. Амин. Много пъти съгрешавахме. Амин. И сега те молиме, Исусе Христе, Сили Божи, тие, които стоиме тук пред Тебе, пред Твоята кръв и пред Твоето тяло, каквото сме съгрешили от малки дечица до този момент, прости греховете ни, Господи. Очисти ни от всяка неправда и от всеки грях. Господи, прости греховете ни, защото ние вярваме на думите Ти. Вярваме, че Ти ще направиш този хляб на Твое тяло и Ти ще направиш това вино, Твоя кръв. Как става това, ние не знаем, но вярваме, защото Ти направи 5000 души да бъдат нахранени с 5 хляба. Ти там направи много хлябове и от 2 риби нахрани 5000 души. Ти направи и рибите. Господи, аз знам и изповядвам, че когато Ти казах, ядеми се риба, Ти ми изпрати жива риба в градината. Слава да бъде името Ти. Благодаря Ти, Господи, знам, че Ти правиш чудеса и затова Те молиме, освети този хляб, освети това вино. Освети го, Господи, и направи го тяло Христово и кръв Христова. Освети людите, които ще ядат от този хляб. Освети людите, които ще пият от тая чаша. Господи, и когато този хляб и това вино влезне в телата ни, превърни ги в кръв Христова. Амин. И тяло Христово и заживей в нашите сърца. Амин. И в нашите тела. Амин. До края на дните ни. Амин. Бъди в нас, бъди с нас. Благодарим Ти, Господи. Амин. Сега те молим отново и отново, освети този хляб. Господи, молиме Те, освети тези, които ще пусят от този хляб и направи го в тяло Христово. Има една дума, преосъществяване, пресъществяване, и хората се препират каква е думата. Думата е превърни го в тяло Христово. И те молиме, Боже, да помилва всеки един, който ще вкуси от Твоето тяло. Господи, молим Ти за уния, които са заблудени и казват, това не е Христово тяло, това са символи. А нас не обвиняват и казват, Вие сте човек, която си. Господи, благодарим Ти, че си ни дал това. Тая увереност. Благодаря Ти, че Ти сега в момента ми даваш тая увереност, че това е Твоето тяло. Амин. И това е Твоето кръв. Слава да бъде името Ти. Молим Те, никой от присъстващите да не отсъства от сватбената вечера на Агнца Божия. Освети този хляб. Освети този хляб. И направи го и преосъществи го в тяло Христово. Освети людите, които ще вземат от Него. Амин. Амин. Частица от този хляб и вярвам, че се причастявам към Църквата Христова. Амин. И ставам частица от Христовото тяло Църквата. Амин. Взимам тялото Христово, тази частица от Христовото тяло. Господи, грешен съм, да не ме изгориш, но да изгориш всичко това, което не Ти угодно в мен. Амин. Слава да бъде името Ти. Благодаря Ти, че ми разрешаваш да вкуся от Твоето тяло. Благодаря Ти. Амин. Амин. Това сам ще обвини от Христовото тяло. Сега, ти ми брат, ви раздайте на Божия народ,
толкова трябва. А след това взема и чашата и каза: вземете и пиете от нея, това е моята кръв в новия завет, която се пролива за мнозина. И ние издигаме тази чаша и те молим това вино да бъде направено на Христова кръв. Амин. И тези, които ще пият от тази Христова кръв, да бъдат очистени от всеки грях и правда и беззаконие от всяка наследка на обременение. Амин. Господи, освети ни и очисти ни. Амин. И ти благодарим, че ни даваш тази възможност да вкусваме от Твоята кръв. Амин. И си спомниме за Твоите страдания, която беше пролята по пътя към Голгота и на кръста на Голгота за нашите грехове, неправди и беззакония. Благодарим и Ти, Господи. Пристъпвам и Ти благодаря, че ми позволяваш на мен още един път да вкуся от Твоята кръв. Благодаря Ти, Господи. Пръстъл, вземи и пий заедно с тази чаша от Христовата кръв. Пръстъл, вземи от Христовата кръв. Вземи, Панче, и раздайте на Божия народ. Който яде моето тяло и пие моята кръв, има живот вечен. И аз ще го възкреся в последния ден. Който не яде от моето тяло и не пие от моята кръв, няма да види живот. Господи, благодарим Ти, славим Ти и Те величаем за това, че беше верен до смърт. Помогни ни и ние да Ти бъдем верни, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно от Твоето вечно Слово. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, че ни даваш тази възможност. Ние Те молиме сега и за брат Тодор, и за другите братя, които са отишли в Атон и са по пътищата. Брат Юли, молиме Те да ги пазиш от път, от транспорти, происшествия, аварии, катастрофи, живи и здрави да си приберат по домовете Ти. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, за болните, които са по болничните легла. Посиди ги там, изпълни ги със силата Си. Молиме Те за брат Петър. Господи, изхвърли този камък от уретъра. Молиме Те за Силвия и цари лимфите й. Господи, помилвай я. Молиме Те за Зарко, Господи. Пороси го с Твоята кръв. И прости греховете му и цари тялото му. Милост за Маргаритка. Пороси я с Твоята кръв и прости греховете. Молиме Те за голямата Бойка и цари краката й, и цари я и помилвай я, Господи. Милост и за моята сестра, 95 години кара. Пази я да не падне по пътищата, Господи, ходи на църква пеша. Моля Те, опази я, Господи. Милост и за малката Бойка и цари я. И цария и възстановия, Господи. Ако има някой пропуснат, Панчо, ако ти е трудно, друг да ги разнесе. Не. Разнесете, да си, да си изеде всичко. Некой да не е пропуснат. Някой, ако иска, да му бъде изпратено. И сега да се изправи и да прославиме Бога. Алилуя! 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 Алилуя!
Благодата до нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. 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 До нови срещи.